Здравейте, хора! Днес отново ще играем една нова интересна игра. Започваме. Сега трябва да се зареди всеки момент. Да намалим също музиката. Не толкова. Така. Аз тук вече съм играл малко, но не съм сигурен да започна ли от начало или не. Ладно, това малко. Окей. Нека да видим какво печелим. Първо да отворим почтата. Ни дадаха 10 купи и 5 парички. Тук имам нещо. Играта ми бъдна, не съм много сигурен. Това май не иска да ми се зареди. А не, тук си. Така, да видим наградите. 4 часа, окей. Да видим тук дали можем да спечелим нещо и за кой да спечелим. Да си видим героите. Първо. Този паток не съм много сигурен какъв е, ама ще го дигна, защото първите две. Така, той е от снежното, с ръкавички. Така, атаката 68, живот 133. Този заек трябва да го махнем като любим, за да видим дали ще е на първо място отново. Но преди това да си сменим аватара. Ей. И да видим някой дали се е присъединил към клуба ми. Свинеч, че смъркам, а малко кашлям. 20 дни. Не изглежда като да са онлайн. Еми нещо. Ние ще свъртим колелото на късмета. На 3, 2, 1. И... какво ми се падна? Някаква мишка. Добре. Имаме много неща за разглеждане. Първо да видим да този пак е на първо място. Слакаме стеце. Ще му го дадем. Сега трябва да вземем наковални. От ето този съндък може да ни даде малко неща. Тук има шанс на ковалня. С това ще играем 7 пъти. И ни дадаха 7 наковални. Това е предостатъчно. Добре, да видим кой друг можем да апгрейднем. Този паток не е много добър на последно място, така че главната ни цел за този епизод ще е тези да ги подсилим. Свинете се, като смъркам, аз вече ви казах, че смъркам, съм болен и така. Да вземем 2 листа, от 1 до 2 листа, ще го играем 4 пъти, за да вземем 7 листа. Окей, това не е предостатъчно. И едно специално листо ще играем 6 пъти, защо не? Този път не даде само 2, ами нищо. Така. Сега ето този да апгрейднем. Силвестър. И наковалните ни свършиха добре. Айде ще играем още 3 пъти. 5 от 4. Не можем да играем повече. Ами това беше за днес. Не съм много сигурен, но тук не мога да апгрейдна повече герои. С тия тук мога ли да играем? Не съм много сигурен. О, мога да играя. Найс. Окей. Ще играем за това. Ръчно или автоматично? Не знам. Айде ръчно. По-добре е ръчно. Айде, чао. Но искам да спечеля ето Силвестър, се казва ето този. Много е силен.
техните герои просто са твърде слаби, но този е много силен. Бухалка и бухалка. Айде, победа! Let's go! Какво спечелихме? Не видях. 2 точки от леле майко. Добре. Да видим дали ще можем да ги бием. Така, сега тук са най-слабия и този. То даже не усече никакъв демидж, това не е честно. Добре, да пуснем подарък. То оцелено 3 кръв е как. Пак използва щит. Значи хора, когато използват щит, тия не трябва да ги целят. И ще ни убият май. Това котенце. Аз като малък много го наричах пряпорче. Ако ми беше смешно. Но да видим, да го убием. Айде, пак победа. Не много неща. Да си вземем наградата за нивото. Виждате, че това барче ни е пълно. И какво ни дадаха? Нищо особено. Да видим тук. Ни дадаха това. Ами главно ще изпълняваме такива квестове и се надяваме да ни даде 5 точки от този и златен билет. Така. Аз мисля това тук да го играя. Не би трябвало да ни бия. Окей. Силвестър и имена и злата. Така, сега тази леля е най-слабата. Петела. Това получили, какво ще го оставим за накрая. Хайде почечам. Пак победихме, ей! Това видео ви е харесало, моля оставете лайк. Ако това видео достигне 3 лайка, ще направя част 2. А ако това видео достигне 5 лайка, ще направя фейс ревил. Така че, ако искате да видите кой съм аз, лицето ми, праскайте лайк бутона и се абонирайте за канала, защото това наистина е една голяма подкрепа от ваша страна. Но обещанието си е обещание. Ако това видео събере 5 лайка, фейс ревил, ще си покажа лицето. Това означава фейс ревил, да си покажа лицето. И победихме отново. Също мисля да правя лайвстрим, така че ако това видео, както ви казах, събере 5 лайка, ще направя един лайвстрим. Да видим плашилото. Чао, плашило. Да. Кой е най-слаб? Този космонавт, който използва щит. Никога няма да се науча да не ги бия, когато имат щит. Така, сега да убием скункса. Сега да убием и скункската. Чао, скункска. Отново победа. Че обаче не съм сигурен, дали ще можем да ги бием. Така, това не е добре. Тя май си посуде аз. Ай, този мами. Да, вижте. Не знам как да ви го покажа, мами. Наистина, мами. Ето, даже не му е дошъл реда. Тук пише кога има дошъл реда. Не му беше дошъл реда тогава. Този ни уби. А пак още са по-слаби от нас и пак. Ако то ми пусне сейф на главата, още веднъж ще го пречукам. Да, добре. Това да сме слаби за тук. Да ще му дам още един шанс. Още са пък по-слаби от нас. Да го играем автоматично. Ето така.
Не съм много сигурен да беше по-малко. Никой не знае. Може пък и да победим, но се надявам. Този, хора, вижте, този даже не съживява живота. Ако нацъкна, ето тук с... Не, убихме го бе край на нас. Ето, задържа и цъкна тук. Можем да видим как щити Вена. И да, автоматичното е по-добре, но не по-добре винаги. Да, вече от този имаме 40 части. Браво! Да видим и това дали ще можем да го играем. Също ме кефи тази картинка, много е смахната и смешна. Така. Тук май ще ми разбият, не съм много сигурен, ама... Той е чучо, не остане много малко. Добре. Няма да го играем това, твърде сме слаби. И пък ще го играем ръчно, да няма сега. Така, хвалидали тук, бан 2 и стар. Вече събирам за Силвестър, това е хубаво. Ето това нещо тук ни даде, което ще ни да много награди. И това не знам за какво ни е. За нищо не трябва. Добре, ще видим. Да видим тук. Така, това за 2 часа. Да видим. И смятам да поиграем и малко и тук. С чия не знам. Няма да ги закачам. Също имаше едно, като влезеш тук и... Абе се едно хора, не знам. Просто ще пробваме да ги пребием. Ей, за малко да дам 20 лева. Не, няма да дам 20 лева. Само ако това видео събере 10 лайка, ще дам 20 лева, за да отключа. Този баскетболист, той е много добър, между другото, с 4 звезди. И това гаджет. Да, знам. Ето тук хора. И това мислех да го играм. Мачия са страшно силни. Така че за сега не мисля да го играя. И пък да видим какво ще ни струва, ако пробваме. Не, че така смъркам, както ви казах, съм болен. Да видим. Не сме започнали играта и сме почти до умирачка. Да. Май ще се предам, не съм сигурна. Не знам. Това какво дава? Damage. Окей. Това какво дава? Окей, олиото е по-добре от бутилката. Да видим обаче какво е това. Това е по-добре, не съм сигурен. Така мисля. И другото. Същото. Пак същото. Добре, да видим това даже на последното. О, тук има нови. Да видим това какво прави. 10% така. Това е най-доброто за сега. Това какво е? Така. Това не е много добро. Окей, да видим на последното ниво какво е. Чия са много добри, но чия са много силни. Просто да видим накрая какво предлага. Да, добре. Да видим
видим сега дали можем да се борим с някой след като се вземем наградите и безплатните полшанки. Това е много. Много досадно ми зарежда. Така, тук има ли нещо на ковални? Ще вземем не на ковални, че много ни трябват. И тук какво да правим? Това ще взема. Не беше добра идея. А това? И това не беше добра идея. Свършихме си нещата. Тук нищо и тук да. Ако събера 100 сабскрайбъра, ще си купа 10 000 джема за 200 лева. Също ми обяснете как работи YouTube, защото аз не съм наясно дали е бизнес или печелиш ли пари или просто нещо за забавление. Така докато чакаме почтата ни да се зареди, ще видим кой можем да апгрейднем. Силвестър или този. Този ще апгрейднем, защото да ни дава повече живот. Силвестър иска 3 листа. Къде имаше лист? Ще го играем. Ще го играем 6 пъти. Каквото ни даде. 8 листа от 6 пъти. Това е много добре. Така. Също можем всъщност да видим откъде може да вземем златно листо. Чаптър 2, акт 2. От никъде. Трябва да станем 20 ниво. Ами, добре, за сега тия са силни. И този също можем да го апгрейднем, но не мисля. Да видим каква ни е почтата. Много голяма. Добре, тук тия награди са направо много тъпи. Имам 1100 подаръка. Окей. Това всъщност е яко. Още един баскетболист, от който трябва да съберем 100 точки. Окей. Това са всички баскетболисти. Искам да направя скриншот по някакъв начин. Но ме е страх да не свърши видеото. Ще направя скриншот на тия в камера. Отбора по баскетбол. Така, птичката по баскетбол. И ето този, за който в момента събираме. 10 обувчици, които не знам за какво са. Човек! Дай ми наградата. Окей, и имаме още 2 награди. 2 обувчици. Последната награда на 3, 2, 1. Не е много зле. Мисля. Какво стана? Нещо стана. Какво стана?